днешното видео ще направя 4 храни от 4 от най-известните видеоигри. От магически напитки през ужасяващ чоколад до една от най-квадратните торти в света. Но дали ще бъдат толкова вкусни, колкото изглеждат в видеоигрите, или по-добре да си бяха останали в виртуалния свят, ще разберем заедно с Тони, когато пробваме всяка една рецепта. И честно казано, рецепта е доста силно казана, защото никой не е сигурен от какво точно са направени днешните храни. Обикновено създателите на игрите не мислят за това от какво са им направени живите корабийки или магическите напитки, но това ще бъде моята работа за днес, започвайки с шилд полшенката от Fortnite. Според мен в истинския живот шилд полшенката трябва да дава нещо повече на тялото, за да може да издържа повече натоварване. Затова мисля да комбинирам хидратираща напитка заедно с енергийна напитка. И не много хора са забелязали, но вътре в самата колба има парченца, за които мисля, че вече имам идея от какво да бъдат, така че време да отидем и да пробваме рецепта номер 1. Най-трудното от рецептата за днес беше да открия точният съд, в който да направя полшенката, но за щастие успях да намеря тези стъклени колбички с коргова тапа, които са абсолютно идеални за малките отвари. Мисля, че най-перфектното нещо за този вид рецепта щеше да бъде да използвам някакъв вид G Fuel или друга синя енергийна напитка на прах, но тъй като в България нямаме особено много достъп до такива енергийни напитки, трябваше да съм креативен. За щастие се сетих, че течността в белият монстър също е бяла и лесно ще се отсвети в синьо. Затова с боя за храна отсветих монстъра, за парчетата използвах прецедени късчета от алоэ вера, а в самият монстър сложих и малко от течността на самото алоэ вера, разбърках добре, сипах в колбите и сега е време да видим как Тони ще оцени Fortnite Cheat полженката ни. И така, пред себе си скрито има нещо от една от любимите ни игри, които напоследък играем супер много, именно Fortnite, и в частност малки Fortnite Shield полшенки. И днес ти ще оценяваш по две критерии. Първо, колко много прилича на нещото от играта, и второ, какъв вкус има. Време е да видиш как изглеждат малките Fortnite полшенки след 3, 2, 1... Пара! Омага! Ето и как изглежда малката Fortnite полшенка. Исках цвета да е възможно най-точен, колбата да е възможно най-точна, което беше най-трудното от всичко, защото едва го намерих. Колко би му дава за изглеждане, като 0 е изобщо няма нищо общо с оригинала, а 10 е 1 към 1 с оригинала. 10. Абсолютно 1 към 1. А сега е време и двамата да реагираме на вкуса. 3, 2, 1. Човек, това са твърде много вкусове. Има алоэ вера. Да. Това са пупчетата. Да, някакъв спрайт. Не, тъй като исках полшенката да е хидратираща и енергизираща, логично е за шилд. Вътре има бял монстър, заедно с пулпове от алоэ вера и дори малко алоэ вера вътре. Знаеш ли кое е най-скандалното? Има нереално идентичен вкус с прайм. Знам, че не си пила прайм, но има абсолютно буквално 98% едно и също. Току-що разкрихме рецептата на прайм. Аз не харесвам бял монстър, така че 3 от 10. Мен пък ми харесва и това, че добавя и допълнително алоэ верата, ми харесва супер много, така че аз бих му дал 7 от 10 за вкус. С което време да приготвя и следващото нещо. Но преди да ви разкрия втората рецепта, ми се иска да ви кажа, че точно както в игрите на Покемон, ние също еволюирахме. От тази година слагаме код CXW за Hobby Games в миналото и посрещаме линк CXW. Натискайки първият специален линк долу в описанието или използвайки този QR код, ще може да спестите 10% отстъпка в hobbygamesbg.com от абсолютно всичките им неща в магазина. И най-хубавото е, че дори ще виждате намалената им цена преди да си ги сложите в количката. А линка не само ще помага на вас, но ще ми даде и на мен свобода да правя каквито си искам кампании, започвайки още от днес. И както споменах, точно както в Pokemon, кодът ни еволюира в линк, точно заради това първите 10 човека, които използват линк CXW, не само ще спестят 10% от цялата си количка, не само ще получат един от два безплатни стикера този месец, но също така и първите 10 човека, които използват този линк за поръчки на стойност 50 или над 50 лева, ще получат и безплатен Pokemon Booster подарък от мен. Затова не забравяйте да използвате линк CXW, първият линк долу в описанието или този QR код, който виждате на екраните си. А сега е време да ви разкрия и втората рецепта за днес, която от Five Nights at Freddy's Help Wanted, а именно Freddy Fudge Bar.
Тъй като създаването на шоколад е нещо доста трудно, а вече мога да си купя напълно готов, това, което ще направя за тази рецепта, всъщност е дизайна на опаковката. Но именно защото не се изисква от мен да готвя, поне се изисква да направя дизайна възможно най-близо до оригинала. Първото нещо, което направих, е да вляза в играта и да снимам дизайна на опаковката и от двете страни. След това взех Mars Bar и измерих размера му, за да може да го вкарам в Photoshop. Там стъпка по стъпка направих възможно най-добрия дизайн, който успях за малкото време, което имах. След това го принтирах, изрязах, залепих върху фолио, увих бара и е време да видим каква е оценката на Тони за това колко добре изглежда. Ето и нещото, което виждаш следващо. Това нещо, колкото и малко да... Не пипай, чакай. Е от наша друга изключително любима игра, а именно Five Nights at Freddy's. В Help Wanted, когато си седиш пред компютъра и когато цъкаш коя игра да играеш, има различни сладки бомбони и шоколади, които ти дори можеш да взимаш и да разглеждаш. А пред себе си ще видиш Freddy Fudge Bar. След 3, 2, 1... Абе! Да, нека да ти призная нещо. Това вътре всъщност е Марс. Тоест, аз не съм направил по никакъв начин шоколада, но тук рецептата Чуме! Беше дизайна за самият Fudge Bar. Не съм го изтеглял от никъде. Как така? От нищото си го направих в Photoshop. Верно. Абсолютно 100% намерих специално шрифтовете, които са малко по-различни, но са много подобни. Различен Фредбер, отзад си наредих сам пиците. Сложил си някакви енергийни стойности, раоти, ле. Които са абсолютно точно енергийните стойности на Марс Бара. Макар и да не се е принтирал много добре, всъщност са точните съставки на Марс Бара. А ето този QR код. Ако го сканираш, ще те отведе към каналът ми, за който може да се абонирате още сега с камбанката за всички нотификации, защото сме изключително близко, така да кажем, или поне тази година се опитваме да стигнем 100 000 субскрайбера. Цъкнете палчето нагоре на това видео още сега, защото ако стигне 1600 харесвания, ще направя още един такъв епизод. А долу в коментарите ми кажете още сега кои други храни от игри искате да видите, макар и да не сте видели номер 3 и номер 4. Дизайн, колко от колко? 20 от 10, това е толкова яко. Буквално е все едно си изживявам мечтата е така в момента, между другото, защото нямаш си идея колко много исках да ги изям тези неща, които ги вземах да ги оглеждам. Знаеш ли другото много важно? Долу в описанието има цял файл, в който може да видите рецептите на всички неща от днес, както и може и вие самите да си вземете дизайните на това нещо и да си ги принтирате, за да вие също си ги направите напълно безплатно, така че може да си го свалите. С което е време да отидем и да направим нещо номер 3. Рецепта номер 3 е от една от най-любимите ми игри, които доста често дори съм играл на стрим, а именно Cuphead. В DLC-то, което излезе миналата година, се запознаваме и с последният бос на играта, който се казва Saltbaker, и той е пекар. А в първата си фаза има момент, в който разтичате сто и прави корабийки с формата на животни. За щастие наскоро беше Коледа и Тони има доста добра рецепта за корабийки, така че време да отидем и да пробваме да приготвим рецептата на от Бейкър за корабийки от Cuphead. Ако трябва да сме честни, в двете минали рецепти нямаше реално готвене и печене, но сега се налага да следвам точни грамажи, които също пише в файла долу в описанието. Първо смесих сухите съставки, след това всичко останало, разтлах тестото на плота, използвах пластмасови формички, които успях да намеря в рандъм сайт за 5 лева и често казвам са причината корабийките ми изобщо да приличат на нещо, а след това изпекох във фурната на 180 градуса и е време да видим крайният резултат. Следващото нещо, което е пред теб, е едно от най-трудните неща, които направих днес и е всъщност много по темата да е едно от най-трудните неща, които направих днес. Това тук е от Cuphead. В DLC-то, което излезе миналата година, накрая се изправяме срещу най-големият бос и един от най-трудните босове, Saltbaker, а Saltbaker има специална атака в първата си фаза, в която прави корабийки. И тези корабийки са с формата на животни, които ще можеш да видиш след точно 3, 2, 1, ето ги корабийките. Оле, колко сладичко, има слончета! Да, знам, че не са супер перфектни. Тук може би виждаш зебра, но да си представим, че това е Камила. Но... искам да ти покажа нещо друго много важно. Да кажем, че съм забравил печката. Майко мила, какво? Забравих, че печката е включена и че вътре има корабийки. И за щастие ми беше останало още... Това вече е конче, не е зебра. И за щастие ми беше останало още малко, така че успях да направя и тези, но... това са двата пъти, в които забравих печката включена. Двата пъти? Какво? Окей, изглеждане спрямо... тези, които виждаш в Cuphead. Аз бих им дала
8 от 10. Не би им дала 8 от 10. Това си е тотална двойка. Ако изключим факта, че са толкова дебели и че има зебри вместо камили. Аз искам слонче. Вземи си слонче, аз ще си взема лъвче. То това слонче, то си е слонче от всякъде къде от как. 3, 2, 1. И точно не са лоши. Очаквах да са мега знаки. Actually са много яки. Леко маслени и рунливи. Аз ми давам 8,5 от 10 за вкус. 10 от 10 за вкус, много са яки. А сега е време да отидем и да приготвим нещо номер 4. И последната рецепта от всички е най-трудната, а именно квадратна торта от Minecraft. Това, което използвах за референция, каква всъщност може да е рецептата на тортата, е самата рецепта в Minecraft, както и начина, по който изглежда. Млякото, яйцето и житото, което предполагаме брашно, са за блатовете на тортата, а за захарта отгоре най-вероятно е за глазурата. И макар и да не е в самата рецепта в крафтинг тейбъла, може да видим на дизайна, когато сложим тортата вътре в самия свят на Minecraft, че има червени точки отгоре, които най-вероятно са ягоди, така че ще предположи, че това е ягодова торта. И мисля, че вече започвам да имам идея за рецептата, така че е време да отидем в кухнята и да тестваме дали ще успея да направя квадратната торта от Minecraft. Продуктите, които използвах за последната рецепта, са готови блатове за основата, компот, сладко от ягоди, пудра, захар и масло. Първо взех всички блатове и ги отрязах така, че да са квадратни. След това едно по едно напръсках всяко едно парче от блата с сока от компот, намазах се сладкото от ягоди и повторих за колкото блата имах. И макар и това да беше елементарната част, втората част от тортата беше абсолютен ужас. Исках горната част от тортата да не е глазура, която да е мека, а по-скоро да е фондан, което е тесто от захар, за да мога да я направя възможно най-квадратна. Проблемът беше, че всяка една рецепта използваше желатин, което аз не исках да ползвам. Затова направих рецепта с пудра, захар и масло, в която нямаше никакви мерителни единици и трябваше да я направя на усет. И буквално ми отне няколко часа в опити за това да го направя както трябва, но за щастие най-накрая успях да направя нещо и е време да видите как изглежда квадратната Minecraft торта. Окей, може да си отвориш очите и както виждаш под тази кълъвка за възглавница е доста квадратно нещо, нали? Доста, да. Какво е най-квадратното нещо, най-квадратната игра, за която се сещаш? Minecraft. Ето тук има една рецепта, която може да използваш в Minecraft, а именно за квадратна Minecraft торта. Тортичка. И е време да ти разкрия тортата след 3, 2, 1. Леко. Да бе! Беше супер трудно да го направя. Фундана започна да ми свършва накрая, особено за тия червените отгоре. Но, в крайна сметка, успях да я направя. И тъй като в Minecraft няма лъжици, няма вилици, ти предлагам просто да я ядем с ръце. Окей, преди да я опитаме, колко й даваш за визия? 10 от 10 давам, изглежда точно като на картинката. Окей, тестваме се 3, 2, 1. Искаш да ти кажа нещо, фан факт. Това е първата торта, която правя в живота си. Никога не съм правил торта до сега и честно не съм гледал рецепти. Просто правих каквото ми се струваше за правилно да правя. И разбирам къде са ми били грешките, но ей, за първа торта 6 от 10. 9 от 10 само заради това отгоре, защото наистина е много маслено. Аз мисля, че мога да ти кажа как да го направиш да не е такова. Може да го направим заедно за шорт. А сега, докато Тони си довършва с яденето, искам да благодаря изключително много на мембрите на канала, без които тези видеа никога нямаше да са възможни. Ако вие също искате да станете мембър на канала, можете да кликнете join бутона до subscribe бутона. И говоряки за subscribe бутона, може да се абонирате за канала и скамбаните за всички нотификации, за да не пропускате следващите подобни видеа, а и за да ми помогнете в моят път към 100 000 субскрайбера. Не забравяйте да цъкнете палчето нагоре, за да можем отново да нахраним Тони. А долу в коментарите ни кажете кои други храни от игри искате да видите. Благодаря за това, че бяхте тук и нямам търпение да се видим следващия път.